Здравейте, част втора на видеото за обработка. Продължаваме с стакването на 10 кадъра. В първото видео направихме базовите настройки в Adobe Camera Raw и ги синхронизирахме с 10 кадъра. Малко exposure, контраста надолу, леко shadow, slides, горе-долу, ето това, което оказва доста голяма разлика. 10 кадъра са сейвнати в TIFF, 16 бита, Adobe RGB цветово пространство. И сега отваряме програмата за стакинг, която за Windows е с екватор и е безплатна. Първото нещо, което правим, е да добавим кадри, което става като се кликне два пъти върху Star Images или Add. От тук си избираме папката Video Tutorial от TIFF, селектираме всичките кадри, Open и тук са заредени. Сега трябва да им да дадем output или финалния кадър, който ще бъде запазен, който става пак отново дабл клик върху output и тук си избираме произволно, примерно ето този кадър с това име и аз отпред обикновено слагам stack, след което го сейвам. Тук друго важно нещо, цветовото пространство. В случая поради някаква причина секуатор слага sRGB, нещо, което на мен не ми върши работа, тъй като sRGB цветовото пространство е за сейване в Web. В случая на мен ми трябва да е в Adobe RGB, какъвто е и закачения профил на всяко едно от тези изображения. За целта чукваме десен клавиш върху Color Space и го променяме на Adobe RGB. След което отиваме на меню Composition, Align Stars и Accumulation, чукаме върху него. Тук задължително му даваме Freeze Ground, за да може земята да си остане статична. На Sky Region Full Area, тук може да кликнете на ето това Auxiliary Highlights, което като започнете да показвате къде е небето реално, се получават едни зелени, ето такива, едни червени очертания, където ви показва къде е на предния план. Така. Изключително елементарно, това са настройките, появява ви се тази четка, която с курсора с скрола на мишката може да си променяте диаметъра. Идеята е просто да отсветите внимателно мястото, където е небето. Ето така, за да може алгоритъма на програмата да ви събере звездите. Не трябва да е свръхпрецизно, но горе-долу ето нещо е такова. Ще свърши работа. И това е. Реално по този начин показваме, че на програмата, че тук е небето и там трябва да приложи алгоритъма за събирането, защото програмата един път събира, стаква 10 кадъра и премахва шума и също така прави така, че звездите да не са сумарно 10 кадъра по 25 секунди или 250 секунди експозиция и съответно да имат Start Rails, те ще стоят точки. И тук натискаме Start, при което изчакваме програмата да си свърши работата. И когато напише Completed Successfully, даваме Close и кадъра е готов. Затваряме програмата, даваме Yes и търсим си кадъра Stack. Ето го. Сега ще отворя в Photoshop единичен кадър и стакнатия кадър, просто да видите разликата между единичният кадър и стакнатият кадър. Ще взема единичният кадър и ще го сложа върху, да ви покажа нещо интересно. Когато искате да прехвърляте един леер в друг документ и искате, това може да стане по два начина. Единият начин е десен клавиш, Duplicate Layer, избирате документа, в който да се пейстни и в случая той е тук, но това може да стане по друг начин, с драгване, с левия клавиш на мишката, почвате да местите, същевременно натискате клавиша Shift и го задържате
и отивате в другия документ и после го слагате и задържайки Shift бутона на клавиатурата, това ви гарантира, че леера ще бъде сложен точно в центъра върху другия леер, а няма да бъде примерно накриво, наляво или надясно. Така. Ето сега да видим даже ще го увелича на 200%. Виждате как изглежда единичният кадър и колко шум има. И виждате как изглежда стак от 10 кадъра. А реално няма шум. И ход пикселите са една идея по-малко. Това е начинът, по който може да си стаквате изображенията. Тук започваме. Нещо стана само секунда, извинявам се. Поради някаква причина фотошопът ми гръмна. Ще спра за малко видеото да видя какво точно става. Така, извинявайте, но фотошопът ми реши, че ще спре да работи. Отварям отново стака, който си направихме и си копирам с Ctrl-J леера. Ще отида в филтър Camera Raw и ще направя няколко базови настройки. Леко ще вдигна Exposure, малко Shadows и отново ще сложа един Radio Filter. Първо ще ресетна настройките и искам да светна отново в този красив залив, да засилим ефекта от него. Ще вдигна просто Lights и малко от Exposure. След това ще направя една елипса, ето такава, и ще я пусна точно по камъните. Ето така. Само да не е твърде много, трябва с леко да се наслояват манипулациите, които правим. Преди и след. Доста по-добре по този начин. Доста по-добре. Тук ще пусна един градиентен филтър. Отново ще го ресетна. Леко в горната част искам да затъмня. Наистина много леко. Нещо ето такова. И отново се връщаме в Photoshop. Тук може да си позволим една идея малко повече като обработка, по-силно да вкараме повече цвят и тъй като в кадрите са стакнати и реално няма шум, може да стигнем малко повече до крайност. Мисля да изчистя ход пикселите сега. За целта си копирам слоя, отивам в филтър, Noise, Dust and Scratches, отново 2 на 20, окей. В случая обаче това, когато го приложим в небето, се получава един от начините, по който може да се направи редуциране на звезди. Както виждате, те просто изчезват. Но в случая аз не искам да го правя това, искам да остане само за предния план. Така че това, което ще направя е на този леер да му сложа една маска и искам да скрия небето. Това може да стане като избера четката, Hardness на 0, по-голям размер четка, Opacity на 100 и нарисувам върху маската с черен цвят и скрия небето. Реално в момента, ако видите маската как изглежда, маската изглежда по този начин. Тоест аз в случая съм скрил небето. И съм оставил маската да се приложи само
т.е. леера да се приложи Dust and Scratches, което направихме само в предния план. Ето, сега като го махна, се появяват пикселите. Така, селектирам двата леера, Ctrl-J и Ctrl-E. От тук нататъка искам да вкарам малко криви в небето, Adjustment Layer криви. Избирам си го от тук, криви, и пак правя тази S крива, която говорихме в предния урок. Идеята е да стане нещо и такова. Тук малко повече мога наистина да си позволя, тъй като реално изображението няма почти никакъв шум и няма какво да ни притеснява. Отново обаче този контраст влезе и в предния план, нещо, което аз не искам. И тук просто ще избера отново Quick Selection Tool, ще задържа с левия клавиш на мишката и просто ще рисувам се едно, така минавам и то го селектира. Отново тук обаче влиза в предния план, отиваме на селекцията, натискаме Alt, появява се минусчето и задържайки с левия клавиш провлачваме и грубо селектираме къде ми е небето. Изтривам тази маска, Delete, десен клавиш, Delete Layer Mask и сега върху леера му слагам маската, която тук ще направихме. Тя обаче не е много прецизна и затова отново с четката ще намаля размера на четката, ще намаля опаситето някъде на 50 и просто когато съм върху леера, върху маската селектирана, с това беличкото, тази рамка, рисувам ето така по ъглите, за да може да се получи една прецизна преливка и да няма изненади. И всъщност, ето преди и след, много по-динамично и красиво стана небето. Отново си селектирам няколкото леера, Ctrl-J, Ctrl-E. Сега ще приложим Hide Pass, но доста повече, само за небето и ще ви покажа защо. Filter, Other, Hide Pass. Този път обаче ще е 50 пиксела. Окей, сменяме Blending мода на Soft Light. И в случая обаче това е твърде много. Това, което отново ще направя е да използвам тази селекция, която беше тук, но преди това ще сложим маска. И ще инвъртнем маската, за да скрием целия леер. Това става с Ctrl-I. В момента скрихме това, което направихме току-що. Ето. Искам само по тези черните мъглявини и този космически прах да остане ето този Hide Pass филтър, който направихме. В момента сме скрили маската, селектирали сме маската. В случая искам да покажа това, което е в този леер и трябва да рисувам с бяло. Отново взимам четката, намалям размера на четката горе-долу до някакъв такъв размер, hardness на 0 и opacity този път ще го намаля някъде на около 20, не повече. И започвам да рисувам върху маската местата, където има черен космически прах и мъглявини. Това трябва да е наистина деликатно. Сега ще го изключа и ще видим разликата. Тя е много малка, но е значителна, защото с времето ще напластяваме обработката и накрая резултата ще, ако тръгна твърде, примерно на 100% го направя, ще стане твърде видно и на мен това не ми допада, така че ще го върна някъде на около 20-30 opacity и просто ще нарисувам леко и така, за да подсилим ефекта. Може и малко в облаците. Почти не се вижда, но накрая ще видите, че има огромна разлика. В случая тук селектирам примерно ето тези няколко леера, 1, 2, 3, 4, Ctrl-J и Ctrl-E. По този начин си запазвам това, което току-що направих.
Сега ще прибавя още малко контраст, но този път ще бъде с Blending мода на леера. Копирам си още един път този леер и отивам на Soft Light. Това, което правихме преди, и този път opacity ще го намаля някъде на 16. И отново имаме още малко контраст в небето. Сега обаче ми трябва маска за него, защото този контраст се приложи и в предния план, аз не искам. И затова ще натисна Control върху маската с Adjustment Layer криви, да си направя селекцията и ще я приложа върху този леер. И сме готови. Сега обаче тук една идея остава по-светло, тук по-контрастно, затова искам пак да скрия част от тази селекция. За целта ще използвам четката с черен цвят. Увеличавам размера на четката, някъде на 50% opacity и трябва да съм сигурен, че съм върху маската. Просто малко рисувам върху нея и имаме контраст в небето. Пак си селектирам няколко леера, Ctrl-J, Ctrl-E. Сега това, което мога да направя е да добавя, всъщност искам още малко да изкарам обаче предния план детайл, ще отида в Camera Raw и ще си поиграя отново малко с радиал филтрите. Може би една идея, още малко ще изсветля тази част. Нещо е такова, тук търпи, тъй като нямаме шум. Тук също може, ако искате да дигнете леко контраста, малко shadows, една идея, може би много малко от exposure. Тук е много красиво това, може да го подсилим това отражение на скалата и контрастната част около нея. Примерно правим едни малки такива филтрчета и буквално с 10% просто леко е така да подсилим ефекта. Това е много, много приятно стана. И даваме OK. И само да отворя пак RAW файла, просто за да видим откъде тръгнахме и къде стигнахме. Драгвам го с Shift, слагам го най-отгоре и така да си поглеждаме откъде тръгнахме и какво правим. Тук разликата е доста по-голяма, защото това нещо после може да се отпечата и ще изглежда много добре. Това, което в момента ще направя е отново ще си копирам 3 пъти този леер. Това ще ги сложа, тези ще ги сложа в една група и тук ще сменим пак средния Layer Blending Mode на Soft Light, този на Luminosity, за да изкараме този хубав цвят от небето. Тези ще ги сложа, като ги селектирам в една група и отново искам да остане само в небето този цвят. Ще направя отново Quick Selection Tool, само че трябва да си върху Layer, а не върху група. Ето така. Отново с минус селекцията ще изчистя и ще сложа селекция само върху небето. В случая тя се получи доста добре, няма да я пипам. И ще селектирам двете групи, ще направя копия Ctrl-J и Ctrl-E ще ги мърджна. Тук мога да придам, да сложа още един Adjustment Layer, Brightness and Contrast. Малко да вдигнем brightness-та, малко контраста. Отново слагаме Vibrance. 27 и малко сатурацията. Селектираме трите леера, Ctrl-J, Ctrl-E. Отиваме в филтър, Camera Raw. Тук ще се опитам леко да намаля това оранжевото в Млечния път. За целта ще използвам Radial Filter, Reset върху Млечния път. Ето така. Наместваме го.
И температурата ще намалим някъде към по-синьо. Малко ще засилим черните, ще дигнем Light. И така ще дадем един допълнителен контраст на Млечния път. Тук още един радиален филтър мисля да добавя ето в тази част и да пробвам да засиля малко контраста на тези облаци, защото са много хубави. Може би малко сатурацията. Нещо е такова. И може да направим едно леко винетиране, но да си го направим ние. Отново избираме Radio Filter, ресетваме го и правим един голям, ето такъв радиален филтър, горе-долу нещо е такова да изглежда. И тук го инвъртваме. Като това, което сега ще намаля експозицията и реално ще приложи извън филтъра това затъмняване. И всъщност като го видим преди и след, някакси е доста по-приятно, може би една идея малко повече. Къде на 50 ще го оставя. Малко ще вдигна експожера. Бялото, я да видим ако намалим цялото към по-студено. Да, не е зле. Нещо минус 5 плюс 5. Нещо е такова. И кадъра вече е почти готов. Тук отново ще кропнем ето тази част. Натискаме бутонът C и с Shift бутонът C. Така. Сега ще добавя малко от остротата, ще върнем малко остротата на изображението с Ctrl-J, филтър, Hide Pass, 2, OK, сменяме Blending мода на Soft Light и имаме супер рязко изображение, без шум, има малко hot пиксели. Селектирам двете леера, Ctrl-J, Ctrl-A, натискам J за Spot Healing Brush и на ръка ги изчистваме там, където виждаме такива. И последно това, което мога да направя, но не е задължително, е така наречения Orton ефект. Копирам си този леер, отивам на Blur, Gaussian Blur, 30 пиксела, OK. Тук ще му добавя един Adjustment Layer Levels и леко ще го изсветлим и ще направим контраст в цялото изображение. Ще следя тези двата леера, Ctrl-E и сменям Blending мода на Overlay или Soft Light. В случая на Soft Light ще го направя и намаляме opacity-то на примерно 20 или колкото ви допада. И се получава този dreamy ефект в изображението. Brightness ще вдигна малко на 15. И за мен това изображение е вече готово. Получи се много добре. Имаме цвят, имаме детайл, нямаме шум. Това нещо ще е перфектно за принт. Ето тук ми идва една идея малко повече контраста и черното. Затова това, което бих направил е, като ги селектирам тези леери, Ctrl-J, Ctrl-E, да отида в Camera Raw и с един радиален филтър, трябва да го анчекна, просто леко да намалим контраста, да видим как ще бъде и малко да вдигнем Shadows. Защото ми идва някакси твърде контрастно тук, да, така е по-добре. И с това като цяло приключваме с обработката на този кадър, който, пак казвам, започнахме от това и стигнахме до това. Това за печат ще
ще изглежда много, много добре.